Здравейте, приятели! Казвала съм ви неведнъж, че в Стабилаго предлагаме бранда DLF за вашата трева. Днес обаче искам да ви дам няколко трика как да я засеете, така че да израсте зелена и много плътна. На първо място избирате една от опаковките ни трева по 1 кг, която стига за около 30-40 квадрата, или чувала от 7,5, който пък стига за около 200-250 квадрата. Много е важно да сложите и тор допълнително към него. Този е 3 в 1 с МПК, изключително много съставки, които го правят тревата да израства много бързо. И разбира се, е хубаво да сложите пудрата против мравки, така че семената да останат в почвата, не да бъдат изнесени. Нарочно в нашата градина сме ги засяли, за да може да видите и да ви покажем на живо как изглежда нашата трева. Изключителна е на допир, толкова мека, в същото време виждате как като я галя остава права. Имаме такава за слънце, за сянка, такава, която за по-малко поливане, спорт или разбира се с микродетелината, която е предпочитана от всички вас. Можете и нея да я видите. Всички тези треви ще намерите в stabilagor.com или ако дойдете в нашия визирски магазин.